Здравейте, YouTube, аз съм Електроплай и днес ще снимам си един фъръп Hades в сервер град БГ. Това е втори епизод, само че доста се развил. Ай, ми бяха огрифали целия хлам, затова много го построих. Сега мисля да отидем да копаме, ако искаш. Какво ще копаме? Мина ще правим. Че последната мина изгубих. Аз тук че отбрах тия. Ние сме в един сервер, който е сервера? Сервер град БГ. Аха, разбор. Аз тук обирам градината. Не бе! Къде чупя? Трябваше и така. Няма нищо. Аз ще взема малко факли. Да направя. Ух, чакай сега. Не бе! Не бе! Абе, аз умирам тук. От какво умреш? От както си? Давай, аз тук питам се да ги чупя. Ух! Не бе! Той си сложиш бронята. О, да. Чай, тук има... Ох. Защо за Бога сложих и както си в градината? Ограби картофите, аз ще ги посея. Знаеш, че някъде това тикви ли са сега? Едното е тиква, другото е дина. Някъде поръстат, трябва до него, мисля, че трябваше до него да сложиш нещо, за да може там да поръстат. Какво да им сложа? Смисъл е така, все едно да кажем това е дърт, и е така трябва да насложиш, да може такова, да растат на това място, те не може веднага отгоре да поръстат. Ама ти вече си го направил така, че остри. Аз по принцип не съм фермер в Майнкрафта, затова не знам. И за секунди обра градината. Чакай. Аз нямам такова. Обри го е това. Как ми беше името е? Мутика. Да, с мутиката. Обри го. Не чуем да взема. Не бе! Още едно има да оправиш. Ребе, къде оставиш шибаната мутика? Чакай сега, имаш ли още такива? Чай ти тук, какво си го направи? Още такива дървета от джунгър. Не знам. Нямаш. Май нямам. То на други става ли? Чакай. Други не ми се върват да стане. Не става. Намерих някаква мутика. Нямаш. Това тук съседа ли ти е то? Кой? Ето тук. Един ми съсед е Онара. Онър ли? Да. И по-стара. А пък другия ми съсед е никакъв Франк. Един Фарак Калиста. Който в моят сервер беше Блюден. Я излез отвънка. Да ни грифат. Не. Но я ти покажа едно нещо на къщата. Яла, бързо. Идвай. Кое е това? Игой! Искай да се хваниш. Но, блядь. Аз не се хващам толкова лесно. Не чакай, влез. Влез за малко. Влез пак. Ще почваме ли мина? Аре, излизай. Виж както... взех го. Чай сега. Аз тук разглеждам какво имаме. И да, хора, това е... Бързо, фаст излез, бият ме зомбита. Крипъри по-точно. Фаст. Това е едно оцеляване, което продължаваме и не сме го почвали. Аз го продължавам. Да, ама не сме го почвали. Аз съм го почвал. Да. Чакай, яла за малко. Чакай, ще взема малко храна за поизпът. И торчове. Къде ще ходим, бе? Ще видим. Добре.
Брат, отиваме да копаме пак... Ние сме 4 човека, бе. Да. Сървъра е нов. Беден сървър. Аз го рекламирам. 4 хляб взех. Тук може да се кърчи. Ева, изкърчим се. Няй някъде. Ох, аз съм много гладен, имаш ли храна? Аз имам. Отиди на спални, има табелки с хел и имам храна. Я взема. Няма пепи форалда. А, да, бе! Ето ти храна, бе. Ще разчитаме на нашето зрение. Почваме. Малко имаме да кърчим някъде за блокчета, че ни трябват. О, е в гората. Да играем на червената шапчица. Ти си червената шапчица, аз съм вълка. Хей, по-скоро аз съм вълка, защото те гоня. Бряга, давай да дойде. Само че имаш синя глава. Аре, хваним. Няма ли да махнеш главата на зомби? А? Ой, добре, ето, ти я служи, да може ти да си това. Вълка. Ай, дай брой до 10, аз трябва да се скрия. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Къде си? Къде си? Къде си? Забравих да ти кажа най-важното нещо. Да са портнали до тебе. Как? Има ли тъпа? Има тъпа, ама само хора в СОП могат тъпа. Ама и аз не съм отнат. Къде си, бе? Аз ти виждам ника, огледай се. Окей. Аз нищо не виждам. Сгърмут. Четвърля колко минути? 7 минути снимаме. Токс. Крипа ще го кръстя. Игране на криеница. Аз тям да се... Епа! Ля. Аре, аз ще тръгна леко към тебе, да му видиш. Чай, той аз не знам къде си. Ай, върни се където ме гониш. Къде бореше де? Не мога. Къде си? Добре, почнах мина. Къде си точно сега? Портни се. М? Портни се. Ще взема малко да роди, ще ни потрябва. Режа си главата. Мале. Много рисковано. Стига не толкова дърво. Имам... Кошка. Почваме ли? Какво? Да копаме. Мияле. Чакай. Аз нямам път, ето. Копай. Аз съм с даймант кирка. Кирка ли? Да, с даймант. Пясъка с какво се копае, бе? Аз... Ами ти на пясъка ли копаш, бе? Какво да купам, бе? Аз копвам в... Добре, аз пясък копам, ти копай какво ти искаш. Окей. Такъв твърд или каменни пясъци. При мен изобщо няма такива работи. О, намерих минал пясък. А, не. Много ще ма изкефа да намерим спалня. А сега и кама копа. Аз имам макс право да снимам 15 минути, защото в YouTube мога да качвам Да. формат за 15 минути. Ще снимам на част. Yes. О, айрон.
И хора, в следващия клип може да очаквате... В следващия клип може да очаквате така. Забравих как беше името на това, ама сега ще го обясня. Всеки има така Diamond кирка или каквато изберем. Там отиваме някъде, къртим и такова. И да видим кой ще намери повече руди. Моля? Нещо като игра. Кой ще намери повече руди за време. Ма какви руди? Няма значение. Няма значение. Да видим кой... Сега колко и какви руди намери? Никакви. Аз намерих 14 руди. На мене единия ми клип спря. Ето... Така. Колко време снимам? 10 минути.